Hello, boys and girls! Днес ще ви показвам много яки неща. Първо почваме с ето това. Това му давам... Колко да му дам? Давам 6... 7 от 10, айде. 7 от 10 му давам. Много интересно такова. Но му давам 6 от 10. 7, айде 7. След това почваме с други бомбонки. Ей, тези много сладки бомбонки. Има лилава част, има розова. Аз ще взема сега първо от лилавата част, да пробвам. И ще видим как изглеждат, много сега кючи. Малко кисело. 5. Сега розовата част. 8. Ето виждате. Много са кют. След бомбонките почваме с ето това възглавница лайно. Много кют. Според мен е много кучено. Не знам. Ами да, яка си. След това почваме с ето този. Мисля, че е антистрес, обаче мен не ми изглежда като антистрес. Много интересно. Вътре е някаква пяна или има и звездичка на места. След това тази кюти розичка. Много хубаво мирише между другото. Сапунче. Взех я. Забравих. Аз на всичко, принцип на кюти възглавницата давам 5. На антистреса или нещо подобно давам 10. На розичката давам 9. Те бомбони също са много яки. Само розовата част. Както и да е, днес съм от моята приятелка. И си обещахме да снимем влог. Сега ще ви покажа. Аз съм приключена с моят влог, за това ще ви покажа. И абонирайте се за канала ми, натиснете лайк и пишете в коментарите кой ви харесва. Ето е моята БФФ. Тя също снима влог. Ами да, но вече го направих. Да, и бай!